Сега ще виж как е. Сега гледай как е. Дани Илиев настръхва срещу мачете. Генгста си маняк. Генгста си маняк, то стръхва срещу мачете. То се маняк. Слушай, Дани Илиев ми настръхна, аз съм с меч. Аз подписах в полицията, че няма прави нищо, то си е генгста, ще шибам ми вика някъде и сега ще го видя някъде, където не е на Витушка и ще го оправя. Разбираш ли? Сега ще набера, брат. Аз ще набера. Сега разбираш ли за кого става въпрос? Сега разбираш ли, София Запад застават. София Запад застават. София Запад застават, генгста са. София Запад са генгста. Обаче аз съм по-генгста. Сега, бургаските нинджи, идвайте тук на Витушка, да ги смелим. Айде. Айде, чакам ва. Братле, идвайте да ги смажим тези жени. Маняк, идвайте да ги избием на видео сега. Сега ще виж какво ще ги направим, братле. Бургаска мафия.